Сократ изрично отхвърля обвинението, че той не вярва в богове. Един от начините той да го отхвърли е точно това, да каже, че неговата философия, неговия начин на живот е нещо, което той прави, защото изпълнява една задача, която му е поставена от Бога в Делфи, или това, дето той се опитва да проуме какво именно имал предвид Бога в Делфи, когато е казал, че след гърц няма по-мъдър от Сократ. И все пак, без съмнение, Сократ е човек, който отхвърля нещо от това, което съгражданите му и останалите гърци мислят за боговете, а това е именно начинът, по който се говори за боговете, по който те се представят примерно в поезията. И това е нещо, за което той споменава още в според Платон, в разговор с Евтифрон, който е проведен сякаш същия ден, в който той трябва да се представите, когато той казва: ето, Евтифроне, има неща в поетите като Хезиод и Омер, които на мен не ми харесват и които аз не вярвам да са станали така, както те се разказват. След това Сократ казва, че той не би желал да умолява съдиите и да ги убеждава да се смилят над него. Макар че казва: и аз не съм от камък, и аз не съм някакво същество извън човешкия свят, ето и аз имам роднини, и аз имам 3 деца. Но как мога да ви убеждавам да от съжаление към мене да постъпите несправедливо? Нали, по този начин вие ще се откажете от клетвата си, която сте дали в името на същите тези богове. Тогава, впрочем, аз ще тествам против боговете и ще се покажа като човек, който не вярва в боговете, ако ви убеждавам да ме съжалите противно на клетвата си, а не да съдите според справедливото. И след гласуването, което е проведено, когато Сократ бива признат за виновен с 280 гласа срещу 220, той казва, че даже се учудва, че с толкова малко гласове е бил осъден. И размишлявайки гласно за това какво наказание мисля, че трябва да му се наложи, а не смъртно, което искат обвинителите, той казва: какво наказание, при положение, че аз по-скоро заслужавам награда, тъй като заслужавам да бъда поддържан от вас, атиняни, за това, което върша, защото вместо да се занимавам с личните си дела и да печеля пари или да вземам важни постове в града, аз съм правил друго, много по-полезно за вас. Убеждава съм всеки го от вас по отделност, с който съм могъл да говоря, да се грижи по-скоро за себе си. С други думи, за душата си. По-скоро за душата си, отколкото за разни външни неща. Например, да спечели пари или да вземе важно място в обществото. А и целият град, така съм го убеждавал и съм говорил за това, че градът трябва първо да се погрижи за себе си, т.е. да има повече справедливост в него, отколкото да придобива могъщество и примерно да печели войни или да забогатява все повече и повече. Така че хора като мен, това би трябвало да получат в резултат на един справедлив съдебен процес, би трябвало да бъдат поканени да се хранят в сградата на Пританеум, което примерно е позволено и с което са наградени някои победители в Олимпийските игри. А аз казвам, правя за вас нещо по-полезно от това, което са направили победителите в Олимпийските игри, а още повече те не се нуждаят от такава материална подкрепа, докато аз се нуждая. И все пак накрая, сякаш за да не дразни, да не оскърбява съдебните заседатели, Сократ казва, че би могъл да плати някаква глоба, макар че е беден. И тъй като някои от неговите приятели, които са там, обещават, че ще му помогнат, той казва: добре. Ето те ми казват,
обещаваме да ти помогнем да платиш еди каква си глоба. И затова си казвам, добре, предлагам да платя глоба, примерно 30 мили. Впрочем, това е 30 пъти повече, отколкото самият той със свои средства е могъл да плати. Но след това атиняните гласуват и гласуват той да получи смъртно наказание. И неговите думи накрая са следните. Ето ви ме осъждате на смърт и това едва ли е в полза на града, защото надали града ще получи добра слава сред останалите гърци, когато се разбере, че вие се осъдили един свой съграждан на смърт, който не е правил нищо друго, освен да помага на града си, да върши добро на града си през целия си живот. А относно смъртта, аз казвам, че не се боя от нея и не се боя от нея просто въз основа на това, за което стана дума и преди малко. Не мога да се боя от това, за което не знам какво е. Да се боиш от смъртта, това е като да мислиш, че си мъдър, без да си. Да мислиш, че знаеш какво е тя, при положение, че не знаеш. Така че аз не знам какво е смъртта и именно поради това не се боя от нея. А и нещата, които всеки човек е чувал, че тя е или нещо като безкрайно дълга нощ, или някакво отиване там, където са другите мъртви. И тези две неща не ми се струват толкова страшни. То едно от тях, а второто даже ми се струва твърде привлекателно и е много по-добро като че ли от живота тук. Но тъй лен, че аз не знам какво е смъртта и затова не се боя от нея. Не знам дали тя е нещо лошо. Докато с други неща знам, че са лоши. Ето, например, това да се откажа от досегашния си начин на живот, да се откажа от философията, да се откажа да служа на Бога, който сякаш ми е заръчал да изследвам своите съграждани. Какво мислят те? Дали знаят нещо? Или пък да се откажа да помагам на града си, както мисля, че съм помагал през целия си живот. Да се оплаша. Ето, това смятам, че е лошо. И няма да го направя. Така завършва апологията. Обикновено в изданията на Платоновия текст, веднага след апологията следва диалогът Критон. И правилно. Защото там просто се продължава разказ за последните дни на Сократ. Тъй като Критон го посещава една сутрин, в деня, в който се очаква да пристигне корабът от Делос, когато вече ще може да бъде изпълнена смъртната присъда, и му предлага да избяга от затвора, като го уверява, че това няма да е трудно, че, например, пазачите лесно могат да бъдат подкупени. И му казва, не отказвай, защото ако откажеш, и да е, че твоите приятели са едни страхливци или скаперенци, които не си направили труда да те спасят. А пък помисли, кой ще се грижи за твоите синове. След като си родил деца, защо след това да не се грижи за тях до края на живота си, докато е възможно, а вместо това да избягаш в смъртта. Но Сократ му казва, нека да поступим така, както цял живот сме постъпвали, а не сега изведнъж ние, които сме стари хора, да се променяме и да помислим, дали трябва да се съобразяваме с мнението на мнозинството, на многото хора. Винаги сме казвали, че не бива да се интересуваме от многото хора, само тези, които нещо знаят и могат да мислят за съществените неща. Колкото се отнася до синовете ми, аз мисля, че дори да умра, вие ще се грижите за тях не по-зле, отколкото аз бих могъл да се грижа. А пък ако избягам, няма ли това да бъде позорно за тях? А пък и как мислиш, дали моя живот в чужбина ще бъде щастлив? Едва ли, там ще ме посрещнат като един закононарушител, където и да отида. Но нека по-добре да помислим, добре ли изобщо да бягам, да извърша такова нещо. Не е добре, скрито не казва Сократ, защото това би означавало просто да наруша законите на града, в който съм прекарал целия си живот и за чието благо съм се грижил. Защо да нарушавам законите?
аз съм осъден съгласно тях. Да, хората, които са участвали в този процес, може би са постъпили несправедливо, но всичко е станало законосъобразно. И ако аз сега изведнъж ще избягам, дали няма да възстана срещу моя собствен град, дали няма да дам пример, който ако бъде последван и от други, той няма да свърши с нищо друго, освен с разрушението на този град, унищожението му. А това е град, който аз винаги съм харесвал, всички знаят това, при положение, че толкова малко съм отсъствал от него и че почти никога не съм ходил в чужбина. Така че Крито ме казва, аз предпочитам да понеса наказанието, което града ми е отредил съобразно законите, а не ето сега, когато съм вече един стар човек, заради малко живот, да се отрека от всичко, което съм правил до ден днешен. Така аз съм се подчинявал на тези закони доброволно. И винаги съм знал, че те не действат тиранично, ами всъщност дават възможност на гражданина, който живее при тях, или да им се подчинява, както аз съм правил и сега също мисля да направя, или пък, ако иска да ги промени, да ги промени по мирен начин, чрез убеждаване, а не просто и така, да отказва да им се подчини. Така не бива да се прави. И така стигаме до диалога Федон, който е последен от диалозите, в които се разказва за процеса и за смъртта на Сократ. Като този разказ започва с малко думи, но все пак достатъчно ясно в диалога Евтифрон, който, както казахме, сякаш е проведен сутринта, рано преди да започне процеса. Продължава през апологията, после се стига до Критон. Това е един разговор, проведен около месец след завършването на съдебния процес. И накрая се стига до Федон, разговор между Сократ, който предстои да изпия чаша с отрова, и неговите приятели, които са дошли рано сутринта, последния ден от живота му. И тези приятели са мнозина. Те са и назовани. Самият разказвач Федон, Критон, синът на Критон, Критобул, Аполодор, тивантите Сими и Кебет, Менексен, а също така и хора като Евклид и Есхин, за които се знае в последствие, че са основали свои школи като Евклид, или че са писали диалози като Есхин. Колкото до Платон, за него се казва накратко от името на Федон. Той не беше там. Струва ми се, че беше болен. Разговорът започва с това, че Сократ съобщава на своите приятели, че последните дни се занимава с нещо, което рядко е правил, всъщност никога, а именно съчинява стихове. Казва, често съм имал някои сънища, в които сякаш Бог ме е подтиквал към това да се занимавам с музика, с поезия. И ето аз сега, като не знаех какво друго да направя, реших да направя някои от басните на Езоп в стихове. Не съм написал музика, тъй като не мога, но ето поне стихове направих. И от тук нататък започва разговора относно това добре ли е човек така леко да приема смъртта, макар че могъл може би да я избегне, на което Сократ казва, че всъщност целият живот на човек като него философ е една подготовка за смъртта, защото може би смъртта е нещо по-добро от живота, ако душата е нещо, което остава само и има възможност за размисъл. И след това започва разговор за това, наистина ли душата е безсмъртна, който продължава дълго и спокойно, както всеки друг Сократов разговор. А накрая Сократ, след като вече отпратил жена си, извиква човека, който трябва да му даде отровата, изпива чашата с отрова, извършва всичко, което пазачът му заръчва,
а то е просто след като се разходи малко и усети, че краката му натежат, да легне. И наистина, когато ляга, започва да усеща, както и се очаква, че краката му изтръпват и представя да чувства каквото и да било. След това колената, след това корема и скоро след това настъпва и смъртта. Феон казва и кои са последните му думи. В един момент си открива главата, както е легнал на леглото и казва на Критон: Критон, да не забравим да принесем жертва на Асклепий, да принесем един петел в жертва на Асклепий. И това са били последни.